Хора. Аз съм Ивайло. Аз съм Валю. И сега ще играем на криеница. Да. Тоест, някой трябва да ни такова. Да. Ама режи си главата така. Ето ме. Добре. И на двете. И сега се крием. Значи само да покажа. Братовчет ми ще се крие тук. Аз ще се крия. Тук отдолу. Що ми трябва малко помощ. Тук малко е прасничко, ама не забелязвайте. А сега ще го заключвам. Тоест не да го заключвам и ще го таковам. Майко, телефона е изпуснал. Нищо. Виждате ме добре. Чакай малко. Чакай. Чурак. Да. Перфект. Сега аз се крия. Пожелайте ми късмет. Хора. Вау. Аз съм тук. Чакайте тук да кажа. Да ме гледа. После каже влезна, не знам. Чакайте. Какво да ви кажа? Рушението. Братовчет ми нещо говори там. И така. О, чакай. Не, добре. И така, хора. Чакаме да ни намерят. И така. Пишете долу в коментарите, кое ви е любимото число и на колко години сте. О, кадар. Чакаме се. Сега да ги намерят. What the fuck? Не, това корежа. О! Да! Да! Питаме дали снимаме и дали съм тук. И аз те чувам. Пишете коя ви е любимата фастфуд верига. На мен е KFC. Най-доброто. Тихо, майче идват. Добре. Не. Кой? Я. Ти отвори. Отвори ти, бе. Отвори. Пум. Чакай. Ето го. Къде си, бе? Погледни. What the fuck? Да, бе. Чакай. Чакай, бе. О, хора, пак ми мръсна камерата, бе, му се не види. И чудесно, камерата ми е мръсна. Иначе времето хубаво, перфектно. Няма нито един облак. Вижте, там има такова. Ко правиш, бе? Ево там се подава. Той. Абе, ко правиш, бе? О. Кво? Аз снимам от 4 минути.
Я, как вика. Какво става? Тук трябва да го видим. Го. Я чакай. Чакай, че умре. Умре ли верно? Биг бос. Не става, бе. Нищо. Не бе нищо, затвори го, давай. Стига. Така е добре. Хора, много се обморих. И аз. Сега ще към друг тип. Сега ще ви покажем другите. Управление на паролите. Ние маче ще пихме шкафа. Не сме. Това не може да се отвори. Край. Не може. Дърпай, бе. Опе! Ето буклук. Викам да нещо пихме шкафа, че после мене ще ме бият. Да не. Чакай. Опа! Охо! И това ще е. Чакай, я мръдни. Сайк! И бай.